Дами и господа, мистерията пуска българските гласове. От Шоплука специално за Европа. Йобе, момеле, пополеко, хоро води, йобе. И как гласът на европейската столица София да стигне до Брюксел, когато в два от трите софийски избирателни района на последните избори за Европейски парламент са гласували под 30%? София, дай го оня ми ти супер глас. България, ти имаш супер глас. Само го пусни информирано и отговорно на 9 юни, когато гласуваме за Народно събрание и Европейски парламент. Научи повече на azglasuvam.net.